Бог е жив, Той говори. Чувай го сега! Валам тръгва по път, мисли си, Аз знам, но пред него стои ангел. Бог го спря там. Бог говори, чуй гласа, дори чрез осле сега. Слушай, слушай Господа, Той води те в пътя. Осле вижда ангела, Спира 3 пъти. после Бог му дава глас. И то говори. Бог говори, чуй гласа, дори чрез осле сега. Слушай, слушай Господа, Той води те в пътя. Стоп! Слушай! Лесен, Бог говори.